Василев, той може да шутира, не го прави, търси в дясно Христов. Той ще центрира този удар с глава, не може да изненада възможности. Ето още една от тях. Не беше кой знае колко опасен този удар, но беше в очертанията на врата. Ето сега Бабунски може да отнеме топката. Няма фал според съдята. Скочиха тук публиката, иска нарушение. Топка за Атанас Илиев, който е сам пред наказателното поле. Добро спиране на Атанас Илиев. Минков сега може да нанесе удар. Прави го аут. Това е решението на съдята. Да видим тук може ли да се иска фал в полза на Ботев Враца. Първоначално ми се видя, че по-скоро да от повторението, обаче си мисля, че по-скоро не. Няма как да се отсъдя. Тодоров, няколко фитера Тодоров, след което удар, който беше и блокиран. Опита се да си на... За дружни усилия, виждаме как си помагат сега този удар отдалеч, беше доста опасен на Маркиниус. Имаше много хора пред вратаря Костов. Вероятно не виждаше добре топката и тя мина опасно близо до дясната му града. Разбира се, той също така се хвърли, плунжира. Ще си подадоха голям брой пъти топката. Минков, той центрира. Топка за Атанас Илиев. Той може да шутира. Прави го. Какво изпълнение на Атанас Илиев. 1-0 за Ботев Пловдив в 44-та минута на мача. Канарчетата повеждат заради страхотната индивидуална изява на Атанас Илиев. Ето защо френски клубове го искат или ставаше въпрос за Сушо в началото на моя коментар. Ядосва се, разбира се, Костов. Няма как, след като нищо не показваше, че Ботев Пловдив е близо до отбелязването на гол. Топката стигна по някакъв начин до Атанас Илиев и той с страхотен, мощен удар с левия крак я изпрати в мрежата. Гледаме още веднъж тази ситуация. Добри думи тук за Минков и за спирането на топката. Центрирането му обаче беше доста балонно. В крайна сметка там Янсон от игра подаде към Атанас Илиев и той не беше спрян от Миланов. Виждате още веднъж защитниците. Сержино, добро подаване на Сержино. Дали пък сега няма Ботев Враца да се възползва тук? Възможност удар, да видим, ще стигат ли до гол, да! Ето го този момент, в който Ботев Враца изравнява резултата в 54-та минута на матча. Възползваха се от тази ситуация домакините и Ничев, бившия футболист на Ботев Пловдив, праща топката в мрежата на канарчетата. Гледам още веднъж тази ситуация. Обърнете внимание къде е играча с номер 5. Прибра се от засада, след което добре отигра топката като централен нападател. Си я прибра, измъкна се и след това ето го пак този момент с левия крак. Я прати в мрежата на Ботев Пловдив. Това е причината той да не се зарадва на този гол. Е, страхотен удар. Двата гола бяха наистина много. Не им дават на канарчетата да си поемат дъх. Отново активният Василев, както и през първото поле. Много добра топка към Маринов. Маринов сега удар на Маринов. Отново тя е в него. Този път печели корнер. Малък беше гъла, но младия Маринов има огромно самочувствие. Страхотно се представя в този футболист в днешния ден. Виждате от този малък ъгъл. Често сме... Какво ще произлезе от тази интересна ситуация в заключителните минути? Изправят се домакините. Сега този удар на Рабе или по-скоро. Даде и край на матча. Да, ето го.